Каквото и да става, винаги ще има глад за изкуство, винаги хората ще искат да влизат в театралните и киносалони и да общуват с изкуството посредством спектаклите и историите, разказани чрез филми. Добро утро в Пътеки! Днес гост в предаването ни ще бъде един от най-обичаните актьори – Христо Мутафчиев. С него ще си говорим за киното, театрите, актьорите и всички, които въпреки ситуацията продължават да са отдадени на изкуството. Албена Атанасова в своята рубрика ще ни поднесе поредната порция полезни съвети за здраве. Петя Штифлер естествено ще ни поднесе поредната си вкусна рецепта. А коя е Рая на Данте, ще ни разкаже младия режисьор Димитър Радев. Въобще днес ще сме в плен на киното и театъра. Първо с кафето, закуската и продължаваме. Добро утро отново в последната неделя на февруари. Днес реших да ви зарадвам с вкусен хрупкав и ароматен бананов тартатен. Изключително лесен за приготвяне и със сигурност ще допринесе за много енергия през деня. Да започваме! Бананов тарт татен. Захарта се карамелизира до златисто в тава с диаметър 26 см. Добавят се маслото и лимоновият сок. Разбърква се. Отгоре се подреждат разрязаните по дължина банани. Тестото се надупчва многократно с вилица и се поставя върху тях, като се притиска леко. Пече се в предварително загрята на 180-190 градуса фурна около 30 минути. Изчаква се 5 минути и след киша се обръща върху подходяща чиния. Христо Мутафчиев е роден на 4 април в Карлово. Напуска дома си още на 14 години. Работил е като дърводелец, стъклар и хлебар, преди да стане актьор. Става студент в надпис след третото кандидатстване в академията. Завършва актьорско майсторство в класа на професор Надежда Сейкова и Илия Добрев в надпис Кръсто Сарафов през 1994 година. В периода 1994-95 година играе на сцената на драматичен театър Николай Масалитинов в град Пловдив, а от 1995 година е част от трупата на Малък градски театър зад канала. Христо Мутафчиев има и редица роли в телевизионни филми и продукции, както и участие в реклами. Сред популярните му изяви са в сериалите Под прикритие, Дунав мост, Клиника на третия етаж, Огледалото на дявола, както и ТВ продукцията Най-важното в живота, Църква за вълци. През 2000 година изиграва ролята на татуирания във филма Пансион за кучета на режисьора Стефан Командарев. През 2007 година се снима в друг филм на същия режисьор Светът е голям и Спасение дебне от всякъде. Вече трети мандат е председател на Съюза на артистите в България. За първи път е избран за поста през 2005 година. Приятно ми е да кажа добре дошъл на актьора и любимец на публиката Христо Мутафчиев. Много се радвам. Добре дошъл в Пътеки. Добре заварили, благодаря за поканата. Христо, миналата година сякаш не беше много лесна година нито за театъра, нито за културата, но въпреки това театрите са пълни и няма места за постановки. Като че ли ние много харесваме този израз, въпреки всичко ние продължаваме. Така ли е? Аз не мисля, че откакто съм завършил академията е имало лесна година за театъра. Защото пък нека не забравяме, че когато аз завърших, всъщност кого интересува изобщо, но когато аз завърших 94-та година, това бяха едни от най-размираните години в държавата ни, когато долара беше 3 лева, когато нямаше какво да си купим от магазините, когато се очертаха се разни Жан Виденови зими, тормоз страшен, мутри по улицата, избиваха се, трепеха се, убиваха се. Това никак не беше лесно време за театър, но и от тогава театър оцеля.
Всичко това го казвам, защото една пандемия също не може да ни се бори. Освен това, по време на пандемията, голяма част от колегите, в това число и аз, разбира се, използвахме времето да се научим текстовете за новите постановки, които сега в момента играем все по-успешно и да репетираме този процес, когато ни пречат и публика, и хора, много хора в театъра, и по-малко хора на сцената, да се научим спектаклите, така че сега в момента наистина да няма билети вече, отново да няма билети за добрите постановки. Въпреки пандемията, въпреки трудностите, ти смяташ годината за успешна? Но аз за себе си винаги, всяка година ми е била успешна. Но смятам, че и тази пандемична година, през която преминахме, ни научи на някои неща, научи ни да уважаваме повече колегата от среща, да се с презумпцията да се грижим и за неговото здраве, така както се грижим за собственото си здраве. Така че това е година на уроци и смятам, че умните, интелигентните хора ще си вземат поуките от цялата тази работа. Христо, миналата година вие, Съюзът на артистите, имахте голяма годишнина. 100 години от създаването й. Тя беше отбелязана с прекрасен филм, който създадохте. Разкажи ни малко повече за етапите и процесите въобще на целия този съюз. Съюз на артистите е една организация, която в момента е точно на място, на което трябва да се намира. Съюз на артистите и въобще творческите организации от нашия тип, а ние сме и синдикално-творческа, организации от нашия тип в момента са балансьор между институциите и гилдиите. И без този балансьор много трудно ще се осъществява контакт на управляващите, които и да са те с гилдиите. И обратно чуваемостта от страна на гилдиите към управляващите също ще е много трудна. Ако ги нямат тези организации. Тоест играте някаква междинна връзка. Да, това е нашата работа. Това е нашата работа. Нашата работа е чрез осъществяване контакт между институциите и гилдиите, ние да успяваме да постигнем онези параметри на взаимоотношения в браншови споразумения, в договори и в всякакви видове официални документи, които да гарантират свободния труд и свободното право на труд и защитено да бъде то, съответно, на всеки един работещ в нашата сфера. А сценичните изкуства, те не са като киното и TV-екрана, не популяризират бързо, но въпреки това те остават любимо място на любителите на театъра. Кое не виждат зрителите? Актьора добива таланта си в театъра, но става известен чрез телевизора. Така че ние не се сърдим за това, че чрез театъра не може да станеш чак толкова бързо популярен, но пък за онези хора, които обичат театъра и които познават спецификата на театъра, на тях им е ясно колко труд се изисква, за да изгледаш с едно представление и да си дойдеш да го гледаш и накрая да кажеш: е, Боже, колко хубаво са го направили. Да, обаче това колко хубаво са го направили коста на един екип от творци, занимаваш се с театър, репетиционен процес от не по-малко от 2 месеца и половина 3. Ресурси. 2 месеца и половина 3 да повтаряш една и съща реплика. За това обаче пък сте невероятни. Българските гилдии. Ето за това става така. А в театралната гилдия обаче имате, т.е. то не е обаче, то е хубаво, има все повече нови млади актьори. Как се прави тази симбиоза между поколенията? Аз, например, няма да забравя как влязох да играя за първи път постановка в Народния театър. След като бях завършил току-що надвис, ме покани режисьор Иван Добчев. В представлението работеше пиесата Суматоха на Йордан Радичков и ме покани да играя. И когато видях, че на сцената до мен влизат, защото аз бях вече на сцената, влизат Велко Кънев, Тодор Колев, Кръстила Фазанов, Антон Радичев, Кирил Кавадарков. Нали? Това са едни убийствени за мен актьори. Почувствах се не на място, ако мога така да го замажа. Не на място, но пък затова говоря за различни епохи от време, периоди от време, защото в този период от време тези хора, освен че бяха уникални актьори, бяха и страхотни личности. Защото след първата репетиция не аз забравя. Велко ме прегърна така през рамото, изведе ме навън и каза: спокойно, моето момче. Ще стане. Играя постановки в зад канала, като съм на трудов договор, работя постановка в Народния театър, работя в театър Възраждане и в Сатиричния театър работя постановка, играя и в Сливенския театър. Така че абсолютно нормално е актьорите да имат обмяна на опит и,
и най-вече движение, свободно движение. Нали? Сме в Европа, има, какво беше? Свободно движение на стоки. Да, стоки и актьори. Случая. Така искам да кажа, че, че това, че един актьор играе в няколко театъра, само дава възможността, и ако е добър, разбира се, този актьор, дава възможността на колеги от друг театър да се научат на нещо ново от добрия си колега, който идва при тях да работи заедно с тях. Може си много тонатлив, но ако си а не човек, няма как да се научи никой от тебе. Да. От тази гледна точка трябва да сме хора. Това е по-важно от всичко останало. Наградите ИКАР, те винаги са свързани с много креативност. Работим по много сериозни сценарии, писани от Стоян Радев, разбира се, който е и режисьор, един прекрасен театрален актьор, с който е последното ми представление в Народния театър. Плач на ангел, моноспектакъл ми. Заповядайте да го гледате. Къде се играе той? В Народния театър Иван Вазов, в камерна зала. Последните 2 или 3 години почти нямаме репетиция преди предния ден, преди церемонията. Wow. Тоест на сутринта се реди осветление, разполагат се камерите на Българската национална телевизия, за което благодаря за партньорството на БНТ. Разполагат се камерите. От 2 часа, ако има изпълнители, излизат, за да си видят реда. Сценария се прохожда от водещия така-така-така-така-така-така. Награда взима, награда дава. Вижда си се изпълнителя къде, в кой момент трябва да влезе. И прави си чек, ако е музикален изпълнител, и вечерта е церемонията. Този празник на театралите като че ли може да бъде пример за много политици, защото всички се обединявате в името на една обща кауза. Така ли е наистина? Нас това ни събира в Народния театър. Ние не знам дали се обединяваме, но определено хората, които идват в Народния театър тази вечер на 27 март, Международния ден на театъра, те идват само с тази цел. Да вземат или да да видят кой ще вземе. Да. Тяхната. Така че от тази гледна точка това е един празник. И наградите ИКАР, и наградите АСКЕР на Военния театър. Това са едни празници, без които ние реално не бива да продължаваме да вървим напред. Просто трябва да ги има. Те са знакови за, да, знакови за цялата култура българска. Знакови са. Да. Виж, това наградата, въпреки че всеки казва, мене ме интересуват наградите, това е и така, и не е така, защото наградата гали егото. И то някакъв вид признание, няма как. Да, погалва егото и на другия ден, като се събудиш сутринта, ти ходиш с малко по-навирен нос. Никой не знае, че си взял награда, обаче ходиш с по-навирен нос. Как така? Всички знаят, всички гледат. Чегово се. Толкова много и различни спектакли във всичките театри, а често се случва да няма места с месеци наред. Това е наистина за поздравления. За как добрите се справяте? Да. За добрите постановки няма билети поне месеци напред. 2 месеца. Напред. Изключително. Особено в това време. Ами аз лично съм много щастлив. И да, даже не искам и да го коментирам, защото то просто вече се превръща в факт. Аз това казах и преди малко извън студиото, че когато започна тази пандемия и когато започнаха локдауните, да, ние бяхме останали с едно такова усещане наше, и то на базата на някакви изследвания, които не се оказаха, може би, верни, но останахме с впечатлението, че публиката много по-бавно ще започне да се връща така в салоните масово. По-бавно, като казвам, имам предвид период 2023-2024, чак предвиждахме, че ще започне реално да се връща официално публиката. Тук сбъркахме и може би сме сбъркали думата. Защото ние говорихме за масово, а публиката, театралната публика, която е обичаща театъра, която е традиционната театрална публика, тя отдавна се е върнала вече. И затова няма билети. А масовата част от публиката, тя ще започне наистина малко по-късно да влиза по-активно. Станеш човек и богат, продавай народа без си своя брат. Внимавай, Захари, за такива песни. Какви песни? Ще видиш ти, викате си към Гучвата, тикав драголник. И си какво? Да, тикав драголник, автора на тази песен. Кой, мене ли? А, че мене ли? Ти, да бе, гледай, за да си забравя вече стиховете. Искаш и да станеш човек ти богат, продавай народа без си своя брат. Я гледай, какви работи съм писал. На времето.
Сега ги вършиш работите. Прекаляваш, Захари. Ти прекаляваш, съм бло. С какво прекаляваш? С лакомията си. Каква лакомия? Че ти само в София 100 декара уж празни места заграбил бедните евреи. 100 декара, цял квартал, четвърт София е твой. О, той такова е мое, купил съм го с парите си. А парите ти откъде са? Това си е моя работа, ти в кесията ми не заничай. Продават? Купувам. Продават? Че кой смее да откаже на министър-председателя и колкото и да не е министър-председателя? Връщам те към 100 годишнината от създаването на Съюза на артистите. Той обхваща различни периоди с изявата на толкова много обичани актьори. По какъв начин ще отбележите или отбелязахте този момент, освен този великолепен филм, който се създаде от Тея Денолюбова и Илко Ганев? Ние го направихме, това отбелязване го направихме още миналата година с самите награди и карна церемонията. Да. Така беше и темата, 100 години съюз на артистите. Разбира се, ние продължаваме да отбелязваме и да показваме логото 100 години съюз на артистите в България. Във всички събития, които предстоят и тази година, работим върху едно приложение към сайта на Съюза на артистите, което да покаже абсолютно всички, които през годините са получили наградите на Съюза на артистите и награди ИКАР. Да ги покажем в специално отделение, за да може човек, като иска да види 90-та година, кой е получил награда на Съюза на артистите, да просто да влезе и да види снимката и да знае кой е този актьор. Да. Защото, извинявам се, може би ще отклоня леко темата, но понеже гледам предаването по БНТ, последния печели, виждам, така и имам интерес към такъв тип предания, виждам колко са некомпетентни младите хора днес. И ме боли. Некомпетентни, ма некомпетентни. Не може да гледаш архив на Българска национална телевизия от филм с участието, на който на екрана ти стои Георги Парцалев и ти да кажеш, това е Коста Цонев. Ми не може. Да, да, да. От тази гледна точка искаме да се погрижим малко повече за това младите хора днес, които съвременните млади, които имат желание да се научат, да бъдат част от тази професия, да се занимават с драматургия, писане на пиеси или актьорско майсторство или режисура, най-малкото да обогатят познанията си и да знаят кой е в България. Трудно ли се съвместяват двете длъжности, така да се каже, двете роли, които ти играеш и на актьор, и на председател на Съюза? Не, аз съм здраво стъпил на земята човек и осъзнавам... Както разбрахме, ловен с лъв, нали да. Така? Много здраво стъпил на земята човек съм и много добре знам и съзнавам с какво се занимавам да. И каква ми е професията. Знам кой съм и аз, знам колко струвам и знам къде, по какъв начин мога да се предложа. В смисъл, от тази гледна точка аз съм наясно със себе си. И нямам причини да си вирна носа и да вървя с чапка на тила. Вижте ме, аз съм той. И колко си той? Голям праскът си той. Много бързо могат те свалят на земята. А пък това дали е трудно да се усъвместяват двете функции да. В моят живот. Освен, че знам кой съм, аз съм и много добре организиран човек. Аз си знам проектите и плановете до минут. Записвам си, защото който пише помни, ми е казал на мама. И си знам какви са ми ангажиментите във всеки един момент. Първо не обичам да закъснявам. Да. Никога. Аз ходя винаги поне половин час или един час преди часа на срещата на мястото на срещата. Най-малко за да видя другия, колко ще ми закъсне. Само след месец е празникът на театъра. Какво предстои за театъра в България? Ами ние вчера реално започнахме да се подготвяме за самата церемония, но комисиите отдавна гледат спектаклите, които са излезли. Поканили сме Любо Киров като гост, специален гост на церемонията. Това мога да издам сега. А младите актьори като че ли много бързо искат да станат известни и затова често играят и в сериали, и телевизията бързо им дава публичност и слава. Това според те вреди ли на актьора? За да не изглеждам като някакъв чичка, който седи и обсъжда младите хора, мога да кажа, че това е проблем на младостта в целия свят. Не говоря само за младите хора в България. Това е световна болест. И тя е по-тежка, между другото, ако слушат внимателно, тя е по-тежка и от спина. Да, световна болест. Искам да съм известен. Да. Ма как? С какво? Може ли? Не може ли? Пее ли? Танцува ли? Бе, важното е да съм известен. И като си известен, какво?
баба ти на село ще каже, у, наш Ваня е много известен. И това е всичко. То няма какво друго. Да. Всичко останало е отговорност. Ама ти го знаеш, защото си го преживял. Ама всичко останало е отговорност. Защото известността е страшна отговорност. Трябва да знаеш кога тази отговорност трябва да бъде и ще бъде полезна за обществото. И тази известност да я използваш заради обществото, а не заради себе си само. Защото иначе примерът е много лош понякога. Така че съветът ми е, оставете времето да ви научи. То ще ви направи известни. Някои известни, други неизвестни. Да. Но оставете времето да ви научи. Има много хубав цитат от един текст, който сега започвам да работя, който се казва, че младостта е талант, който се придобива във времето. А сред младите актьори има ли желание все пак да играят в театър или повече филмови роли предпочитат? Какво е твоето наблюдение? Еми, ако се върна на базата на темата за известността, много голяма част от съвременните млади хора не желаят да ходят в театри в извън София. Да. Както ние хорихме на времето и се учихме там. Не желаят. На театър. Да. Не, не желаят, защото чакат да ги поканат за някой сериал. Тук в София. Сега. Да. Хубаво, сериал хубаво, ама ти си завършил специалност актьорско майсторство за драматичен театър. Не актьорско майсторство за телевизор. Нали? От тази гледна точка, човек е хубаво да се научи първо да бъде актьор, а това става само с опит, с придобиване на някакви умения. И то в театъра, на сцената. И чак тогава ще се появи сериала и той, уверявам ги, ще бъде и по-качественият сериал. Защото тогава вече, това, което той е придобил като опит и като умения, ще върши много повече работа на един кинорежисьор, който ще каже, аз този го виждам в много широк аспект, ще му развием ролята и точно след 5 серии той вече ще е известен. Просто не бива да бързат да са известни на 18-19, а да се изчакат да станат известни на 20, 21, 23. Един известен италиански актьор от любим сериал казва, че можеш да се снимаш в хиляди филми, но истинският актьор ще остане само в театъра и само на сцената можеш да разбереш колко наистина струваш. Именно, абсолютно верно е това. И затова с много пъти, когато съм бил по-млад, в началото на кариерата си, са ме питали разни журналисти, които в общи линии не знаят какво ме питат. Да. Са ми задавали въпроса, кой ви е любим актьор? Аз винаги съм казвал Наум Шопов. И те казват, добре де, Ал Пачино, Робърт Де Ниро. И аз им казвам, вижте, когато видя Ал Пачино и Робърт Де Ниро на сцената до Наум Шопов, мога да ви кажа кой е по-добър от тях. Затова в момента аз мога да ви кажа, че Наум Шопов за мен е гениален актьор. Жив е. Той. Жив е. Там на Балкана. Потънал в кърви лежи и пъшка. Юнак, с дълбока на гърди рана. Юнак, в младост и в сила мъжка. Тоз, който падне бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяр и природа. И певци песни за него пеят. Настане вечер. Месец изгрее, звезди обсипят с вода небесен. Гора зашуми, вятър пове. Напоследък забелязваме, че доста театрални постановки излизат извън пределите на България, играят се пред българи от чужбина, което е много хубаво. Така ли е наистина всъщност? Първо това е така и второ е ясно, че е така, защото има много българи в чужбина, има големи диаспори извън България, българи, които имат нужда от точно ето, от такъв тази тип връзка. Такъв тип връзка. Да. Ето, тези хора, на тези хора трябва да им се занесе култура задължително. Тоест, държавата може да се погрежи тези хора именно да получат българска култура, българско изкуство. Там парите няма да. Как да кажа, няма да бъдат хвърлени на вятъра, защото най-малкото, защото ти запазваш нещо много ценно в човека извън България. Неговото желание да бъде българин, да продължи да бъде българин и наистина да се говори за българщина.
От тази гледна точка мога да кажа, че и дори на мен ми предстои, следващата година ще ми предстои, най-вероятно към края на следващата година, ще ми предстои едно голямо турне в Германия с Плач на ангел. Но това е хипотетика, докато не се осигурят наистина на нещата там. И не видим и какви са мерките, и какво се случва и с пандемията и така нататък. Но имам предложение вече. Да. Имам предложение вече да направим поне 10 града в Германия, в които живеят много българи. Много, много българи. Това ще бъде със сигурност много успешно. И то с партньорство с Арт Театър Катя Костова, които така обърнаха внимание, гледаха хубави представления и имат вече конкретни покани. Ти имаш ли любима своя роля? Или такава, която би искал да изиграеш, пък още не си? Като бях млад и ме питаха, има ли роля, която си искал да изиграеш, която би искал да мечтаваш да изиграеш? И казвах не, защото ако сега мечтая на 20 години да изиграя Хамлет и утре го изиграя, после какво правим? Какво ще играя? Нямам мечта роля. Най-интересното е, че без да имам мечта роля, съм изиграл мечтани роли. Да. Наистина. И ролята на Стефан Стамболов в Духът на поета, по текст на Стефан Цанев, и този Мушморо Крайчо, който сега играе пак по текст на Стефан Цанев в Плач на ангел в Народния театър. Да не говорим за постановките, в които съм играл в театър Зад канала. Аз сигурно съм изиграл не по-малко от 30-35 роли от началото на моята работа, започната работа в театър Зад канала. Добре, а какви са сега твоите мечти в професионален план и в съюзна? Нямам, аз мечти нямам. Аз имам желание. Защото мечтата е химера. Желанието е нещо реално. Желанието. Имам желание да направя. Това ставам, отивам, правя. Съм сигурно правил. А добре, като актьор, някакви нови роли, които да ти предстоят, които искаш предстоят да ми? Видиш? Предстоят ми, да. Сега в момента, освен Германия. В момента очаквам Тея Денолюбова да довърши драматургията по една книга, прекрасна книга на Амелино Томп, която се казва «Жажда». Да. И чакам да завърши драматургичния разказ по тази книга, като част от един нов моноспектакъл, който искам да направя. И сега точно след 10-15-20 дена трябва да вече да е приключила, за да мога да го прочета, да го видя и да се вдъхновя и да почна. Добре, имаш ли любими постановки, които би гледал повече от един път? Аз имам постановки, които съм гледал повече от един път. Имам постановки, в които съм участвал, в които публиката е гледала повече от 20 пъти една и също представление. На любимата ми постановка, която съм гледал повече от един път и постановката, която ме накара на времето да тръгна да кандидатствам изобщо в надпис, беше образ и подобие в Народния театър. В главната роля беше Велко Кънев, мирен душата му. И съм гледал това постановление 18 пъти, като съм си взимал билет винаги на първи ред на мястото от залата, като гледаш в салона, трето място от дясно наляво. Защото Велко имаше един монолог на аванс сцената, част от представлението, и заставаше винаги на същото място, точно пред този стол. И аз стоях долу и голех така. И просто исках аз да стана като него. Това е представлението, което съм гледал 18 пъти. Представлението, което съм гледал поне 15-16 пъти, е Дон Кихот на Александър Морфов. Бурята съм гледал поне 7-8 пъти, поне пак на Александър Морфов. И всеки път сигурно е различно усещане. Винаги. Театъра винаги е различно. Това е най-хубавото на театъра. Да. Най-хубавото и най-лошото на театъра е, че всеки път е различно и че когато свърши един театрален спектакъл, нищо не е останало повече. Да. Не е кинолента да си я върнеш. Да. Един миг, който е неповторим, не можеш да го върнеш. На финала на нашия разговор, твоето пожелание към нашите зрители. Да са здрави и да не спират да мечтаят. Най-вече здраве бъдете, защото ние много дърдорим за здравето, но чак когато ни тресне инсулт в главата, тогава разбираме какво е здравето. Зато и пазете се, бъдете здрави и си живейте живота. Много-много ти благодаря за приятния разговор. Надявам се отново да бъдеш наш гост. Зависи от вас. Зависи. Аз съм лесен. Да видим сега и полезните съвети на Албена Атанасова в нейната рубрика «Йога, познание и начин на живот». Добро утро! Може би сте чували, че скъпоценните метали са били използвани от древни времена в Египет и в Аюрведа за лечение на различни заболявания.
Смята се, че са особено полезни за здравето на човек. Египтяните и индийците са яли в златни и сребърни съдове и прибори, а медни са били използвани за съхранение на питейна вода. Благосъстоянието на човек се влияе не само от нашето физическо, психическо и духовно здраве, но и от енергията, излъчвана от планетите. Лечебните метали имат силата да неутрализират отрицателната енергия, която може да идва от космоса, лекувайки човешкото тяло на финно енергийно ниво. Според тази система от вярвания, мед, злато, сребро и желязо в аюрведичната медицина играят жизнено важна роля за поддържането на здравето. Днес ще разгледаме металът мед и неговите полезни свойства. Пиенето на 2 до 3 чаши вода, която е била съхранявана в меден съд, е лесен начин да снабдим тялото си с достатъчно мед. Водата е най-важният елемент за поддържане на живота на тази планета. 70% от човешкото тяло се състои от вода. Може да не сте знали това, но в древни времена водата е била съхранявана в съдове от мед. Това създава естествен процес на пречистване. Медта може да унищожи всички вредни микроорганизми и бактерии, присъстващи във водата. Освен това, водата, съхранявана в меден съд за предпочитане една нощ или поне 4 часа, придобива определени качества от медта. Той е основен микроелемент, който е жизнено важен за човешкото здраве. Има антимикробни, антиоксидантни, антиканцерогенни свойства. За разлика от някои хранителни елементи, тялото не може да синтезира мед, така че трябва да го набавяме от хранителни източници. Най-добрите хранителни източници на мед включват морски дарове, някои видове месо, пълнозърнести храни, плеща, ядки, семена, шоколад, зърнени храни, картофи, грах и някои тъмнозелени листни зеленчуци. Ако искате да отслабнете по-бързо, опитайте се да пиете редовно вода, съхранявана в меден съд. Освен че ще подобри храносмилателната функция, медта също помага на тялото да разгражда мазнините и ги елиминира по-ефективно. Ползите за здравето от медта са свързани с нейните противовъзпалителни действия, които помагат за намаляване на симптомите на артрит. Съхранявайте вода в меден съд за една нощ и изпийте водата, когато се събудите сутрин. Това ще укрепи мускулната система, ще се почувствате енергични и активни през деня. Медта е ключова част от аюрведа и индийската традиция от векове за поддържане на млада и сияйна кожа. Медта като средство против стареене се бори със свободните радикали. Една от основните причини за образуването на финни бръчки и помага за производството на нови и здрави клетки. Ако имате проблем на кожа, пийте вода, съхранявана в меден съд. Това може да ви помогне, защото медта е основният компонент в производството на меланин. А меланинът е също толкова важен минерал и за косата, тъй като помага за поддържането на естествения цвят. Медта е мощен източник на антиоксиданти, които помагат за укрепване на имунната система. Още в стари времена лечителите забелязали, че хората, които носили медни украшения, например кръщата, по време на епидемии по-малко се разболявали. Медни монети, поставени върху главата, премахват главоболието и намаляват кръвното налягане. А носенето на медна гривна лекува невроза, безсъние и облегчава болките в ставите и мускулите. В аюрведа всички природни вещества, като скъпоценни камъни, метали и кристали, имат резервуари с енергия, известни като прана, които могат да се използват за лечение, защита и укрепване на човешкото тяло. Затова нека се възползваме максимално от тях. Останете с Пътеки до края. Довиждане от мен! Има един български филм, който обра доста награди на фестивала Златна роза, на Югоизточноевропейския филмов фестивал, на Каталонския социален филмов фестивал и на колко още ще разберем след малко. Днес ви срещаме с режисьора на Рая на Данте. Ако не сте го гледали, значи много сте пропуснали. Да видим какво сподели за своя филм младият режисьор Димитър Ратев.
Рая на Данте, как дойде идеята да се направи този филм? Дълго чакахме, за да дойде идеята. Даже съвсем наскоро си спомних, че още като момче бях гледал един филм на Иван Андонов. Вампирите лъса ми. И още тогава тази тема някак си ми стана интересна. И въобще на всеки режисьор, сценарист съм интересни темите, които са малко и повече забранени. И тая тема, която винаги се е замитала под килимчето, за Белене, за това какво е било и как е било, събуди интерес още тогава. Значи филма е 92-а година на Иван Андонов. И всъщност по-късно дядо ми и баба ми са ми разказвали неща, случки за тях, за на времето, в което са живяли, които отново събудиха този, провокираха този интерес и пак казвам, това, което не трябваше да се говори в публичното пространство. И така, много години по-късно, в Националната галерия присъствах на една изложба на Петър Байчев. Той е бил в Белене, оживява, слава Богу, но присъствах на една изложба на негови рисунки, шаржове на братята, с които е бил затворен и които е нарисувал. И така някакси тези портрети наистина ми проговориха по някакъв емоционален начин. И си дадох сметка, че искам да разкажа за тая болка, но по един интелигентен начин, като направя един интертекстуален прочит с Божествена комедия на Данте Алигиери. Защото всички знаем за какво става въпрос за Божествена комедия. Данте, който трябва да напусне Флоренция, защото е осъден от политическите си врагове на изгнание и пише тази книга, за да си отмъсти. Така и стана и в нашия филм. Владо Пенев пише книга, за да си отмъсти на гонителите и мъчителите в комунистическия режим, които са унищожили щастието на неговото семейство. И така, през цялото време вървят тези два паралелни разговора между Данте Алигиери и Данте от София. Значи, Рая на Данте е поистинска история, така ли? Абсолютно, да. Абсолютно. Спомням се, че тогава имаше един филм, който се излъчваше, докато трябваше изложбата, Оцелелите. И там слушах интервюта, разговори с синовете и дъщерите на хората, които са били в Белене, са били преследвани от режима. И една жена разказа подобна история. И това наистина толкова силно ме трогна, че си казах, искам да го направя. И след това не се спрях, въпреки тези 5-6 години, в които пишех сценария, говорих с различни хора, изследвах, прочетох немалко литература. Най-близко съм ползвал книгата на Стефан Бочев за Белене, на Петър Байчев също. Той също има издадена книга. Така че работих с Теодора Димова. Тя беше нашия сценарен консултант. Преди това с Златка Станкова, която ми е приятелка и докторант Софийския университет. Естествено продуцента Никима Тъвчев, който ми е помагал с идеи. След по някое време се включиха моите ментори в програмата по творческо писане в Софийския университет, Ани Юков и професор Иван Иванов, които също дадаха мнение и така едно рамо, за да се случи историята и за да бъде разказана по този начин. Така че много-много време ни коства. Мисля 5-6 години. А младите хора ще разберат ли? Надявам се. Заради това и беше замислен персонажа на Радина Боршуш да бъде ученичка последна година, 12-ти клас гимназия.
18-19 годишно момиче, което има отношение към живота и има отговорно отношение към живота. Тя по сценарий беше замислена като момиче, което се бори за запазването на плажовете по Южното Черно море. Тоест, тя е човек с активна позиция. Заради това и толкова силно състрадава и толкова при сърце взема разказа на Вало Пенев. Трябва да благодаря поне половин час. Ще ми трябва, за да изредя всички имена, но естествено продуцента Ники Мутъвчиев, оператора Калоян Божилов, Владо Пенев, който е сърцето и душата на този филм, Радина Боршуш, която успя да партнира по един великолепен начин на един от най-силните наши актьори в последните 20-30 години. Художничката по костюмите, Тина, Яна Криспин. Тоест, без една сериозна екипна работа, в съвременния свят и в съвременното кино, режисьора и сценаристът е за никъде. Имаме три награди. Една от България, която е от Златна роза за наградата на критиката. И две награди от чужбина, от Франция и от Испания. От Франция, хубавото, което така, което мен ме зарадва особено, беше, че наградите са разнопосочни. Имаме наградата на студентското жюри в Париж, имаме наградата, специалната награда на един фестивал в Барселона. Тоест, филмът може да бъде разбран и може да бъде почувстван от малата публика. Тук можем да се обърнем към, да кажем, към книгите на Цветан Тодоров, защото аз съм негов почитател. И не една от неговите книги говорят и изследват точно тези процеси, лагерите в Русия, лагерите, нацистските лагери, да кажем непокорни. Това е една от последните книги на Цветан Тодоров, която излязла 2017 година и която беше мое вдъхновение и сега е мое вдъхновение. Тоест, това, с което се занимава Цветан Тодоров и в непокорни, и в завладяването на Америка, е този синдром в западната култура за налагане на доброто, дори с цената на много жертви. Тази идеология, която е характерна за комунизма, всъщност тя е характерна с това, че личността няма толкова голямо значение. Важно е идеологията да бъде обслужена. Всъщност, до голяма степен героя на Владо Пенев на мен ми прилича страшно много на героите, които описва действителни хора, които описват Цветан Тодоров в Непокорни. Жермен Тион и Ети Хилезум. Това са едни невероятни хора за мен, които могат да бъдат пример не само за французите, защото Ети Хилезум живее в Холандия или в Белгия. В Холандия, мисля, Жермен Тион във Франция. Но това са хора, които са подгонени от фашистския режим, карани са в лагери и въпреки всичко през цялото време те казват, нашата философия е, че ако намразим мъчителите, тази омраза започва да диша и да живее в нас. Ние самите се променяме. И това беше за мен екзистенциалния въпрос, философски въпрос, който исках да изследвам. До каква степен този, който отмъщава, дори и да е прав в случая, Вало Пенев, се променя под силата и напора на тези обстоятелства, опознавайки жертвите. Защото когато виждаш тъмните страни в хората, много често без да искаш, ти по някакъв странен начин ги наследяваш. Имам няколко проекта и те са в същата стилистика и по същия начин замислене, като един диалог между аз и ти, между нашата тъмна и светла страна. Театърът е висш културен институт, най-висшия за живота на художественото слово на един народ. Държави, които знаят какво правят, знаят и защо поддържат театъра.
С тези думи на Пенчо Славейков завършваме днешните пътеки. Ще се видим следващата първа за месец март, неделна сутрин, с още интересни теми и човешки истории. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.